Приятели, намерих най-уникалната магнитна дъска за деца, която някога сте виждали на My Creative Box. Елате само да ви покажа. И така отваряме магнитната дъска и виждаме чудесно разнообразие от животни във фермата. Когато детето е на около 1 година, то започва да взима магнитите и можете примерно да го стимулирате да ги поставя на магнитна дъска или ако имате, например, метален хладилник. Впоследствие вече ще започнете да играете играта да поставя животното в правилната форма. Това ще развие изключително много когнитивното му мислене. Между другото, това е чудесна играчка за времето, когато пътувате в колата, за да намалите екрана. На около 3 годишна възраст детето започва да тренира речта си. Заради това там е добре вече да стимулирате то да започне да разказва повече истории. Затова може също да ви помогне магнитната книжка. Като я отворите, вече виждате, може да започнете да слагате магнитите и да съчинявате свои собствени разкази с детето. Ще видите колко много различни думи и словосъчетания ще научи през тази игра. И ако си мислите, че фермата е единствената ни тема, имаме еднорози и динозаври. А всички тях може да намерите на uitki.bg.